Здравейте! Пристигна моята поръчка от Беркер и сега ще ви покажа какво съм си поръчала. Доста известни продукти са. Слънцезащитата, която е на Skin 1004. Ампулите на Ладор. Много са ефикасни, много добре омекотяват косата, правят я страхотна. Поръчах си и един крем с червен лук. Тук ще видим. И една ампула. Нея точно не знам каква е. Бяха ми изпратили на мостричка. Пробвах я. Много ми хареса. Ще я тестваме и ще ви кажа мнение. Една мострена алоe вера. Тонер на Тир, защото ползвам техния фондютен. Това ми е подаръче на Медипил, също тонер. Поръчах си и останалата част от острените на Тир, да пробваме и другите цветове. Имам подарък, една четка за маска. Мартеничка, разбира се. Една маска. И разбира се, малко мострички. Те винаги слагат мострички. На ампула. И ще видим. Това беше моята поръчка. Дано ви харесат. Ще тествам нещата и ще ви кажа как са.